И здравейте хора, днес съм тук, за да ви покажа какво се закупих. Ето го, ето е GTA-ката за PC. Също така има подарък американски гангстер, някакъв филм. Още не съм го изгледал, но ще го изгледам, защото ми изглежда ми е така... То обяснявам. Е интересно. Той е така. Тук няма нищо. Мен изключително много ме кефи тая кутийка, ще се я запазя. Ето го и е това. Пише ми, че ще почне играта с 500 000 долара, т.е. на сингъла и на онлайна. Виждате. Ето това черен, който да я покажа. Това е карта, да. Ето е карта. Няма да отворям. Вие знаете ли за какво представлява? Ако не знаете, има клипчета. Там показват картата. И това е наръчник за онлайна. Ето го. Ето вижте. Нека да го сложим пак на място си. И сега ще покажем това, което всички очаквате. Ето ми. И тук отзаде е нашия приятел Тревор. Тук са Майкъл Франклин. Ето ги дисковете. Да, единият диск е в лаптопа, защото искам да го включа, обаче нещо не става. И това са 7-те диска. И чакайте. Пак скърби. Ето ги нашите приятели. Нека да го проверим. Изключително изненада ме направи майка ми, докато се събудя и видях, че отворя опаковката и повидях напълно. И хора, това беше от мене. В друг клип ще играя на GTA-ката и така нататък. Абонирайте се за канала ми, ако не сте се абонирали или ви е харесало. Пуснете един лайк за клипа. Също така ще се радвам много да пуснете коментари, такива неща. Това бях аз. Благодаря, че ме гледахте и до скоро.